Възход на крайно десните политически партии на изборите за Европейски парламент. Въпреки това, основните проевропейски партии запазват мнозинството си. Европейската народна партия остава най-голямата в Европарламента и дори добавя нови 9 депутати. Повече обаче ще научим сега във видеото на Антуанета Николова. Проевропейските сили успяха да си осигурят мнозинство, за да диктуват политиката в Европарламента. Това е една добра новина за Европа и една добра новина за ЕНП. Демократичните центристски партии увеличиха местата в парламента. И затова искам да благодаря за всички европейски гласоподаватели за тяхното доверие към ЕНП. Още тази седмица Европейската народна партия започва преговори за коалиция с социалистите и либералите от Обнови Европа. Центърът държи, но е ключово да отбележим, че крайните десни и леви получиха силна подкрепа. Ние сме победителите, ние сме котвата за стабилност в Европа. Във Франция президента Макрон свика предсрочни избори, след като се оказа, че крайно дясната национален сбор получава два пъти повече гласове от неговия центристски алианс. Това решение е тежко и трудно, но е преди всичко акт на доверие. Доверие във вас, мои скъпи сънародници. В способността на френския народ да направи най-правилния избор за него и за бъдещите поколения. Доверие в нашата демокрация, че думата ще бъде дадена на народа. Няма нищо по-републиканско от това. След като Белгия вчера гласуваха на 7 различни избори, включително и парламентарни, премиер Александър Декрон символично подаде оставка. В Германия, дясната алтернатива за Германия прати социал-демократите на канцлера Олаф Шолц на трето място, което е исторически минимум. Ако познавате историята на социал-демокрацията, тогава знаете, че за всички нас и за нас, лидерите на партията, подобен разочароващ резултат не е причина да си заравяме главата в пясъка, а да кажем сега повече от всякога. Резултатът на партията Фидес на унгарския премьер Виктор Орбан също се оказа доста по-нисък от предвижданията. Коалицията му получава 43,7%, което е по-лош резултат от прогнозните 50%. В Италия крайно десните италиански братя на премиера Джорджа Мелони са големия победител с около 28% от гласовете. И така, продължаваме темата тук в студиото заедно с моите гости. Рязка промяна в курса на еврото достигна стойност невиждана от месец. Дали това е някаква бомбастична наистина новина, която е повод за дълбоки анализи или е част от заглавията в медийното пространство, които отразяват промяната в Европарламента? Това ще ни кажат сега макроекономистът Евгений Кънев и финансовият анализатор Деян Василев. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Първо, има ли нещо, което наистина трябва да ни звучи тревожно или говорим за бомбастични заглавия? Единствено. Не бих казал, че има нещо тревожно. По принцип, когато има някаква неочаквана новина, ако можем така да интерпретираме резултатите във Франция най-вече, пазарите обикновено реагират остро. Първоначално веднага големите играчи се възползват от тези промени и на практика връщат равновесието. Това е смисъла на пазара. Но е интересно, че това, което ми прави впечатление, нали, това се усети най-силно във Франция заради категоричната победа на Люпен. Това, което беше много интересно, акциите на чии компании паднаха. Освен на еврото, отделно паднаха и стоковите, фондовете, индекси. И ми прави впечатление също, че това са на компаниите, които са свързани с пътната инфраструктура. Това са операторите на магистрали и на летището. И аз от началото първия път се очудих защо така. Каква е връзката? Според мен най-вероятно инвеститорите в такива компании интерпретират, че при управление, което е свързано с Люпен, ще има по-голямо затваряне на Франция към външния свят и по-малко трафик. Така си го интерпретирам аз. Защото не виждам точно тези компании би по този начин реагирали борсите. Но е факт, че най-вероятно ще има възстановяване след няколко дни, наистина промените в Европа създават чувство за несигурност в бизнеса, защото голямата картина е такава, че центристските партии водят към централизиране на Европа, т.е. към единна Европа, единен пазар, единна валута, нали, имаме вече единни институции и прочее. Докато Европата на нациите, която сега ще бъде още по-силно изразена в националистичните правителства, които печелят избори,
на практика искат по-автономна Европа, което е антибизнес. И тези глобални играчи, които гледат на борсите, така интерпретират нещата, че това е реално против интересите на, международните финансови, на международните финанси, на международните инвеститори, и това е лоша новина. И всъщност това скоро и хората ще го разберат, когато има такива правителства на власт. Добре, господин Василев, чухме мнението на господин Кънев. То се препокрива с други анализатори, които казват, че цялото това нещо като процес се дължи на тази крайна десница като вълна, която залива в момента Европейския парламент. И отделно от това ситуацията във Франция. Макрон разпусна парламента, предстоят избори, които стартират на 30 юни. Две неща от мен като допълнение. Абсолютно сензационалистика е новината, че еврото е паднало с най-много за един месец. Значи, погледнах графиката на евро-долар. Ако всеки нормален човек е погледне, сега е в някаква усреднена стойност прямо последните две години. Има структурна политика на Европейската централна банка. Намали първи централната лихва с 4% миналата седмица. В Штатите централната банка все още държи лихвата на по-високо ниво. И когато еврото докарва малко по-ниска лихва от долара, има нормално натиска еврото леко да отслабне. Но това е абсолютно макроикономическа политика. Относно националистите и влизането в Европарламент, имам следния коментар. Значи, ефекта на махалото засяга и Европа. Европа е най-големия успешен експеримент с демокрация, и това, което аз виждам като упражнение на националистите, нали, те го правят през демократичните механизми на Европа. Какво имам предвид? Например, за зелената сделка, която е един от най-големите цели. В Брюксел последните години зелените така имаха много голямо влияние. Има забрана за производство на двигатели с вътрешно горене автомобили от 2035 година. Махалото, доста крайни мерки, централизирани. Сега има едно махало към малко по... Абе, чакайте ви в Брюксел, всичко ли ще решите? Има естествен такова за малко по-малко централизация на някои решения, което, разбира се, някои от глобалните фирми, да речем, не ги устройва, други ги устройва. Но това, което аз виждам и четох много внимателно анализи, е, че европейския механизъм си функционира нормално. Това, което ме притеснява, е, че част от националистите са на путински бранд, така да се каже. И германците, и нашите възраждане, за разлика, да речем, от италианците, които са много в подкрепа на Украина и на европейските ценности, демокрация, правила. В рамките, пак говоря, на една демократична, има националисти, включително и на нашенския привкус, които са по-скоро скрити или не скрити пропутинисти. И това за мен не е национализъм, и мен това ме притеснява. Господин Кънев, какво следва според така подредбата в Европейския парламент като политики и основни предизвикателства в новия мандат на евродепутатите? Като цяло ще има мнозинство на центристските партии. Център дясно, център ляво. И ЕНП пак с мнозинство, ЕНП плюс още 9 евродепутата, мисля, че беше точното число. Да, те имат ръст, докато либералите и социалистите, и най-вече зелените, имат спад, но въпреки това правят мнозинство и ще продължи като цяло политиката. Тоест, кой знае какви промени няма да има? Зависи какво. Значи, според мен ще бъде по-трудно, няма как да не се съобразяват за някои мнозинства с... Значи, трябва да кажем за зрителите, че има два вида десни, които едните са консерватори и реформисти, които са по-скоро са популисти, социални популисти, тип ала Тръмп, да кажем, които искат по-така национални политики да правят и да реформират Европейския съюз. Докато и най-крайната десница, които са тип възраждане, за които е путинския бранд, те са антиевропа. Антиевропа и про-Русия. Това са много важни разлики. Много важни разлики. Но въпреки това, те наистина също така, доколкото е известно, имат много големи противоречия помежду. Примерно, да кажем, имаше един голям скандал, който, може би, зрители си спомнят, между френската крайна десница, нали, на Лю Пен с Алтернатива за Германия, която, чийто лидер похвали, каза, че не всички есесовци са, нали, били с проблемни досиета, да кажем. Което беше голям скандал и
прекрати отношенията между тях. Което означава, че няма да имат общи гласувания по много теми, но въпреки това тяхната тежест се увеличава. И най-големият проблем всъщност даже няма да е в Европарламента. А къде? А във Франция, защото ако примерно се повтори този резултат и на националните избори, които свика в края на юни месец, ами тогава може да се промени политиката на Франция към войната в Русия. Не непременно стане проруска, но примерно да се ограничат износа на оръжие и това, което заяви Макрон за изпращането на войници. Даже не толкова изпращането на войници, колкото за обединяване на Европа с център Франция около изграждането на нов проект за отбрана на Европа, който реално има пряко отношение към войната в Украина. Нали? Виждате, че това е изключително много силно, защото дори политика за ненамеса, която между другото и тук проповядва, всъщност с политика за ненамеса е помощ за Путин. И от тази гледна точка е много, това е много тревожно, каква водеща страна в Европа, защото в момента при канцлера Шолц Германия с нейните икономически проблеми определено няма лидерска позиция. Лидера в момента в Европа е Франция, но това може да се промени, ако с голям резултат победят французите, националистите във Франция, да. И имат техен премиер. Няма да бъде сменен естествено Макрон, той ще си изкара мандата, но той има още 2 години до края на мандата, докато тези ще имат възможност да блокират много решения на президента в Народното събрание. Добре, на финала на нашия разговор много ми се иска. Рязко ще сменя темата. Ако има какво да допълните, господин Василев, кажете, защото ще се захванем с еврото и конвергентния доклад, който в някакъв момент тези дни трябва да видим какво точно пише. Аз точно към такъв преход исках да изкоментирам. И пак, опитвам се да кажа, че да, има тревожни тенденции, но аз гледам философски европейската рамка, еврозоната, са си стабилни, установени, няма място за притеснения. И в Европа така е нормално, както и във всяка една държава, идват националисти, хората се разочароват, после пак ще дадат мандат на нормални партии, ако така да го кажем, по-центристки, нека така да кажа. И това, което виждаме, че в България вратата за еврозоната, за България продължава да е отворена. Еврозоната е стабилност, еврозоната е ниски разходи, еврозоната е продължаващо забогатяване на населението. Виждаме с какви рекордни темпове българите забогатяват. Еврозоната е наистина истинско интегриране в един голям пазар. За една малка икономика като България това е изхода, това е просперитет. И за мен е много важно на локално на гледна точка. Конвергентният доклад се очаква да излезе добре. Посрещаме критериите. Съвсем малко, само критерия за инфлация. Сме над трите държави с най-ниска инфлация в Европа, но пак искам дебело да подчертая. За мен е много важно новото правителство, било то експертно се говори, било то не знам, в България, за съжаление, експертно, да, путинските сили, искам да кажа, че страшно много, включително и тази новина, която цитирахте, по всякакъв начин се всява съмнение към еврозоната, към Европа. Тревога, не просто съмнение. Има невероятни и надявам се нормалността на българите, колкото и да са различни партиите, които първите три партии по наредба. Тоест очаквате редовен кабинет, въпреки всичко? Не очаквам редовен кабинет. Това, което искам да кажа, какъвто ще е да е кабинета, моля се просто по инерция да добутаме еврозоната. Дори с чупената ни кола на нашето национално съставяне на правителство и реформи в България, по инерция с кърцащи, спукани гуми, шаси, просто колата и да влезем в еврозоната и после да продължим да си управяме нашата каручка. Ох, да. Размяхте ме, но звучи симпатично. Кърцащи с спукани гуми, но въпреки това в движение. Просто по инерция да влезем. Да. И толкова много сме направили. Ако сега изпуснем момента, просто има опасност след това много да се отдалечим пак в евразийските. Сега момента обаче дошъл, защото ето преди 2 дни Симеон Дянков ми беше на гости, категорично каза, то конвергентен доклад като становище ще е отрицателно, негативно. Неговата прогноза е, че до година по това време някъде бихме могли да вземем вече политическото решение да е взето, да влезем в еврозоната, като април месец получим втория вече положителен конвергентен доклад. Такава образно казано беше прогнозата, като 26-та евентуално вече еврото да задейства. Вижте, значи аз имам друго мнение по въпроса. Кажете, да, за това че прекалено много се говори за тези конвергентни доклади.
Решенията в Европа са политически. Това означава, че ако вие будите доверие... Критерии от Макстри? Има критерии, да, но има критерии, но вижте, сега ще ви дам два фрапиращи примера. Първият пример е, че ние не изпълнявахме най-важни критерии за членство в Европейския съюз. Дефицита ли? Върховенство на правото. Върховенство на правото и бяхме приети. Да. С условия там да правим реформи последствия, които никога не направихме. В Хърватия не отговаряше на критериите за членство в еврозоната, е то по два критерия. И кажете ги, кои критерия. Са, може да не съм права. Първият инфлацията, който те изманипулираха всъщност състава от страни, които може да влиза за изборване на инфлация. Не трите най-ниски, а извадиха всъщност най-ниските, защото имало там някакви фактори в Португалия, примерно, които влияят там на ниската инфлация. Трябва да не... Това е било outlier, как се казва, нали, не, различна, да, от, извън групата, за да могат да нагодат критериите. Критерия за дълга също не го посрещаха и казаха, да, но има трайна тенденция към постигане на резултат. И така и ние, ако имаме наистина евроатлантическо правителство, но не в кавички, а без кавички, реално, истинско, и страната буди доверие, че наистина припознава европейските ценности, което към момента не е напълно факт, аз смятам, че всякакви компромиси ще направя дори и в момента да и с този конвергентен доклад, ако изкарваме инфлация над тази, която е на зоната. Просто съм убеден в това нещо. Но за това трябва наистина да се говори, да се... не просто се постигат някакви критерии, а трябва да има отношение на постоянен интеракция, как се казва, взаимодействие, нали, с... Като разговори и дипломация. Като разговори, като присъствие, като поддържане на връзка с decision makerите, така казано за хубавата българска дума. Да, нали? Българска дума, да. Нали? Защото това е нещо, когато няма решение. Доверие, когато се правят резки движения от типа и за някакъв финансов министър, казва, ама тук някъде 2 милиарда ги няма. Нали? Преди няколко месеца. А предния казваш, тук правим бюджет с 7% дефицит. Ами такива простоти, като излизат в публично пространство, които са абсолютни партенки и които са заготовки, нали, от някоя служба, нали, няма как да влезем в европейския в еврозоната. Разбирате ли? Това е доверието. Доверието е фундамента на Европейския съюз. И аз тук много рязко искам да се присъединя. Само финал, ви моля, да, 11-я на минута. Това, което е казал Симеон Дянков, е много добре гледано от космоса, обаче нашия политически процес ми се струва по-крехък. И процесът по влизането ни в еврозоната може да бъде саботиран с изказване, с надуване на бюджетния дефицит, с тегляне на нов дълг, с размиване на политическата воля за влизане в еврозоната, а европейците ни слушат и ни чакат каручката ни по инерция да влезе. Деца вика, не, да бутаме назад. И точно в този смисъл трябва политическата воля да гони максимално скорошно влизане, защото може да изпуснем ценен момент. И оттам момент. Не трябва политическа стабилност, разбирам от думите. Видите в нещо, което чухме от Световната банка като доклад. Просто за това, въпреки разминаванията между политическите сили, този консенсус да е свещен. Първите три сили в момента парламента, които влязоха, ГЕРБ, ДПС и ППДБ, ясно показва желанието на хората, въпреки различията, дали да остане в феодален строй, дали да сме да такаме. Но нищо не започва от днес, господин Василев. Имаме зад гърба си 9-месечно управление и заявка от ППДБ след този шамар, който получиха от избирателите. Не само, между другото, тази формация. Всички формации, включително и ГЕРБ, губят много избиратели, че влизат в опозиция, защото може би са стигнали до извода. Но опозиция, но за еврозоната трябва да остане консенсуса. Това се опитвам да кажа. Ще има ли общ консенсус от всички? Хубаво, между другото, да виждаме. В крайна сметка, не знам защо наблюдателите, като кажат плаващи мнозинства, това е нещо лошо. Според мен плаващите мнозинства са необходими пък от друга гледна точка по ключови теми и въпроси. Точно. Това господин не... Кънев, помисли. Значи, това, че са опозиция, не означава, че бъдат опозиция на управлението и при вотовете на недоверие към правителството. Но това не означава, че бъдат опозиция на всяка една тема, по която се дискутира. Точно обратното, по ключовите теми, които касаят евроинтеграцията, аз съм абсолютно убеден, че ще има... консенсус и мнозинство. Нареклите себе си евроатлантически партии, ще има консенсус. Господа, беше удоволствие за мен да разговарям с вас. Надявам се да е било интересно и на нашите зрители. Уважаеми зрители, отиваме към новините. 11:03. Водещите теми гледат.